Здравейте! Аз съм Елица Стойчева, а вие сте с Trend of the Week. Тази седмица ще се разходим в красивия свят на Natura Bissé. За мен е изключително удоволствие, че в студиото на гости е Грети Гарсия, собственик на компанията Aesthetic Privilege и ексклюзивен представител на Natura Bissé Барселона за България. Добре дошла сте в студиото на Cold Fashion. Здравейте, Елица! Радвам се, че съм тук. Ние още повече, защото Natura Bissé е марка, която голяма част от нашите зрителки познават много добре и обичаме да си говорим за нея. Вашата среща, къде беше първата с нея? Предполагам, че любовта с тази марка е била от пръв поглед и първо ползване. Ами знаете ли, Елица, ние пътувахме много с моя съпруг и първата среща беше на остров Барбейдос. След това съм ги виждала и в Харолдс, в Лондон, както и на Пето Авеню. Но истинската любов дойде от Валенсия, когато посетих един невероятен спа-център и получих първото незабравимо преживяване. Тъй като Natura Bissé Барселона, която е световен козметичен лидер, има богато портфолио от ритуали, които се правят от много добри професионалисти, козметолози или спа-центрове, както и богато портфолио от продукти за домашна употреба. Тъй, че моята голяма любов към марката се породи не от бляскавите хотели в Барбейдос, където са продуктите на Natura Bissé, не от красивата зала за козметика в Харолдс, а там, в този невероятен спа-център, наречен Оксизон. И там видях, там усетих това незабравимо преживяване. Тогава ние вече имахме компанията Aesthetic Privilege и бяхме на българския пазар. Тогава, като сега, бяха едни тежки времена в икономически аспект. И беше голям риск от наша страна да вземем представителството на такъв висок бранд козметика. И много трудно се наложи на българския пазар. Но това беше в далечната 2009 година, когато ние стъпихме тук, в България. И няма да забравя, че това нашите първи партньори бяха Гранд Хотел Поморие. И след това наистина открихме и други добри професионалисти, които и до ден днешен са верни на мярката, на марката, тъй като Natura Bissé Барселона не се предлага в бюти зони. Тя се предлага, мотото е: всяка кожа има свой собствен глас, и затова се предлага от козметолози и в добри спа и козметични центрове, както и медицински спа центрове, за да бъде направена диагностика на лицето и за да се разбере кой е точният ритуал и кой е точният продукт, например, за вас. Магията е факт. Вече доста успешно според мен сте наложила марката и голяма част от потребителите са точно такива, които ценят грижата, персоналното отношение. Много рядко такива големи брандове успяват да направят микса между продукти за домашна употреба и продукти, както вие разказахте, за спа-центрове и за специални салони. Има ли такъв продукт, който за вас е бестселър и който задължително всяка една дама трябва да опита? Ами знаете ли, Елица, основателят на компанията, мистер Рикардо Фисас, аз имам Библия в ръцете си, това е моята Библия. Да, вие виждам, че не се разделяте с нея, да. Мистер Рикардо Фисас, който създава компанията в 79-та година, 1979-та година, има философия,
която се налага в цял свят, и тя е да бъдем лоялни професионалисти, да изпълняваме обещанията си и не на последно място да бъдем отговорни за това, което правим за нашите клиенти, за крайния потребител. Да, много малко са световните брандове, които постъпват по този начин и са ситуирани на това ниво, тъй като това е козметика, която има философия не само в етичен аспект, а философия, която се базира на много високи козметични формули, на методи на генното инженерство, на скъпи патенти и на много дългогодишни проучвания. И веднага ще ви отговоря, моят любим продукт за домашна употреба от Natura Bisset Barcelona се нарича Diamond Life Infusion. Това е серум, който само кристалната опаковка е впечатляваща. Това е серум, който съдържа 4 от най-важните биомаркери за определяне възрастта на кожата и е плод на 15-годишни проучвания на немски учен от Мюнхенския университет. Закупен патент от Natura Bisset Barcelona съдържа жив биомагнет нанозом. Този продукт увеличава количеството на стволовите клетки, убива лошият белтък прожерин и удължава живота на клетъчното ДНК. С две думи, този продукт спира стареенето и е абсолютен прецедент в козметологичната история. Звучи като чудо и мисля, че е факт, защото голяма част от дамите, които използват продукта, споделят за страхотни резултати. В последните години, след катаклизмите, които ни се случиха, пандемията, все по-често си говорим за такива устойчиви продукти. Какво правят Natura Bisset и в тази посока? В тази посока Natura Bisset Барселона, които създават ритуалите в Испания, тестват се 2 години на испанския пазар и тогава тръгват по света. Отварям една скоба бърза и казвам, че освен в Испания има 4 филиала. Филиалът в Америка, който е от 1995 година. Филиалът в Мексико, който е от края на 90-те години. Филиалът в Абу-Даби и Дубай, който е за всички страни на далечния и среден изток, и последният филиал, създаден в началото на този век в Лондон за Европа. Така че тези терапии се тестват на испанския пазар, след това тръгват по света, а домашните продукти се тестват на американския пазар повече от година и след това се пускат в всичките тези над 200 страни, които представят Natura Bisset. Аз се гордея, че сме ексклузивни представители за България и се гордея, че работиме с много добри професионалисти, като Ястребец, хотел Ястребец в Боровец, като хотел Пете елемента в Сапарева баня, като хотел Макси в Велинград, като козметично студио Timeless Beauty в град София, MG Beauty Studio град София, Ascense of Beauty София, A-Clinic град Пловдив и студио Нина град Сливен, Мелисима град Варна, Infusion град София. Изобщо не мога да изредя всичките ни лоялни партньори
и по начина, по който се извършва в България, се извършва в хотел Мандарин, Хонг Конг, Мексико и цялата верига. Извършваше в Four Seasons, в цял свят, в Интерконтинентал, в Риц-Карлтън. И ние сме длъжни да работим по тези строги протоколи. И да спазвате стандартите. Да спазваме стандартите, тъй като много често имаме скрити клиенти. И наистина по този начин показваме лоялността към услугата, към грижата и към крайния потребител. Смятам, че гордостта ви е напълно оправдана от всичко, което сте свършили за тези години. Няколко пъти казахте думата ритуал, което звучи доста сакрално, свещено. Смятате ли, че тази козметика може да ни действа и на едно така душевно ниво, да се успокоим, да си подарим, например, или да подарим на близък човек една такава терапия? Подходящ подарък ли е? Да, това е най-подходящия подарък и искам да се извиня, Елица, че не отговорих конкретно на вашия въпрос, какво направи Natura Bisse по повод на последните години, в които всички ние преживяваме нещо много тежко. Natura Bisse създаде ритуал, наречен Diamond Cocoon, незабравимо преживяване, което включва пребиотици, което включва освен анти-ейдж грижа, включва абсолютен щит срещу всички замърсявания, не само прахови частици, газови частици, синя светлина, но и това е един щит срещу всички останали вредители. Разбира се, разработката е отнела повече от 2 години. Излезе скоро на световният пазар. Ние в България също го предлагаме. А последният ритуал, който създадоха, включва точно това, за което вие говорите. Връзката между душевният комфорт, физическото здраве и всичко, което ни заобикаля. И той се нарича Diamond Well Living и е 90% веган, органичен и е неповторимо преживяване. Затова са ритуали, защото са Diamond Experience. А защо е Diamond? Защото първи в козметичният пазар Natura Bisse Барселона създадоха продукт с диамантени частици. И защото фондацията на мистер Рикардо Фисас, оглавявана днес от госпожа Глория Фисас, отделя голям процент от истинската печалба за жените, имащи нужда от собствен бизнес в Африка. Оттам идват и истинския диамантен прах. Не на второ място, средствата от фондацията отиват при децата, болни от аутизъм. И не на последно място, 2 пъти годишно в цял свят всички ние правим грижа за онкоболните, тъй като те трябва да имат стандарт и качество на живот. Много хубави каузи и всичко, което изредихте за пореден път, ме убеди, че брандът наистина е насочен към едно устойчиво развитие. В краят на 2021 няма как да не ви попитам да ни издадете все пак малко от плановете за следващата година, може би новите ритуали, които сте подготвили, или пък новите места, на които ще могат хората в България да ползват продуктите на Natura Bisse. Ами, знаете ли, това е един много деликатен въпрос, тъй като тези изненади са изключително много. Искам да ви кажа само, че българката е красива, умна, талантлива и работеща, и това е нашата аудитория. И наистина ние сме наследници на хубавата Елена, тъй че цени доброто качество, поддържа се
посещава добри, красиви места. И аз много искам да покажа и моят любим продукт, който се нарича Inhibit Retinol Eye Lift. Това е продукт за домашна грижа. Той е продукт за околочни култур. Ние с вас сме тета-тет и сме без маските. Да. Но в времената, в които непрекъснато сме с маски, единственото място, което привлича е окото и околочния контур. Това е продукт, който има керамичен апликатор, който се изстудява. Това е продукт, който в проучванията включва две Нобелови награди. Това е продукт, който има ботокс и филър ефект, липолифтинг ефект, който има ретинол, но не прави околочната зона чувствителна към фотопигментации, към слънчеви лъчи, и действа, като повдига горния клепач, като минимализира бръчките около очите, като изчезват напълно подотините и всъщност акцента над маската, окото, което издава душата на човек, остава съхранено, блестящо и сияйно. Страхотно звучи. Наистина през последната година постоянно си говорим за проблемите, които нанася носенето на маска ежедневно, като маскне и други кожни неприятни последици. Много ми хареса този продукт. Има ли други продукти за домашна грижа, които задължително препоръчвате на всяка жена, която иска да изглежда добре? Да, така е. Аз вече назовах два от продуктите, но не мога да не назова невероятната грижа за ши и деколте на Natura Bise Barcelona в лицето на серумът Tensolift Neck Serum. Neck Serum и Neck Крем. Много малко са козметичните брандове в световен мащаб, които имат грижа за шията и деколотето. Natura Bise дава решение за венерините кръгове и за леките бръчки, които са V-образни, и с ритуал, наречен Inhibit Neck Experience, и с тези продукти, които имат отново ботокс, филър ефект, 3D лифтинг технология, заличават тези следи на времето и наистина трябва да се опитат. Много са нещата, които можем. Единственото нещо, което пропуснах, е, че са Natura Bise Barcelona, е вече четвърта година, международен спа бранд. Мисля, че наистина няма наистина повече какво да добавим. Единствено можем да си пожелаем при следващата ни среща да ни покажете на живо един ритуал, за да се насладят и нашите зрители и естествено да го изпробват след това във всички ваши партньори, които го предлагат. Благодаря ви за това, че отделихте време за нас и за Trend of the Week. Мисля, че бяхме изключително полезни за всички, които познават марката Natura Bise и за тези, които я срещат за първи път и ще използват в най-скоро време. Благодаря ви. За мен беше удоволствие да бъда гост на вашата рубрика на телевизията, която харесвам, и да говорим за красота в времената, в които е необходимо да се зареждаме с позитивно и с красиво, тъй като ни предстоят най-прекрасните празници, и да вярваме в това, че красотата може да промени света. Страхотни думи за край. Това беше Trend of the Week за тази седмица. Запознахме ви с марката Natura Bise, а вие продължавайте да гледате Cold Fashion.